Това искаш да знаеш, нали? Това табу кръвта винаги е било някаква много силно, много най-трудното за разчупване табу, но ще вече завладяхме я, остава сега и кръвта да завладее. Самия факт, че преодоляваш себе си по някакъв начин, някаква своя задръжка, за да го направиш. Ето това беше интересното, чисто психологическа гледна точка. Както древен Египет, човешките жертвоприношения, как се източвали кръвта и как само жреца е имал правото да пие от тази кръв. Това са вампири, които се хранят със сексуалната енергия на човек, т.е. правят секс и смукват сексуалната енергия и така нататък. Тогава след това човека няма никаква енергия. Да. Ти не си представяш, че можеш да се превърнеш във вълк? Ми не. Но ще е хубаво, ако може, много работи може да се свърши. Примерно, ще мина през правителството. Истинското проклятие на вампирите е, че те са непрекъснато жадни. А това е като да вървите, да плувате в едно кристално езеро, нали, с най-кристално чистата вода и вие да не можете да пиете от нея, т.е. да изпитвате нали, най-голямото наказание. Да виждаш неща, които другите не виждат. В началото нямах представа, че това е жажда. Не само и не буквално за кръв. Това е жаждата да знаеш повече, да виждаш необикновени цветове, да усещаш, да изтръпваш от невероятното, което не си подозирал. Всичко започна един ден, когато няколко изследователи на вампирската култура най-после се съгласиха да говорят пред мен. За първи път. Вашия личен интерес, как стартира към това общество и към тази култура? Как започнахте, как ви се зароди просто интереса? Честно ли? Честно. Добре. Не знам точно как стартира този интерес. Още от малка четях такива книги. Сякаш се откри един нов свят пред мен, който беше не просто свят на вампири и на същества, които не съществуват в днешно време, не просто на фолклор, а на абсолютно нова сетивност. Беше просто като да погледнеш и да видиш себе си отразен. С всичките сетива и цялата нова форма на съзнание, която до този момент ти просто си чувствал, но не си осъзнавал реално. Ясно. Това са затворени в нас някакви светове. Гледали ли сте интервю с вампир, да. С Том Круз? Спомняте ли се, че има един момент в градината, когато Лестат превръща Луи във вампир? Да. Когато кризата преминава, Луи отваря очи и целият свят му изглежда различен. Вижда как статуята извръща глава. Ето това са сетивата, за които говоря. Лично за мен това е различна форма на съзнание. Ти се докосваш до по-дълбока част от себе си и разбираш неща за себе си, които преди не си знаел. Например, научих какво означава да се радваш на живота. Много начини. Сякаш включва всичките си сетива. Това е основното. При мен се случиха доста странно, бих казала нещата. Аз не съм се интересувала предварително. Просто една вечер, преди около 20 и няколко години, снурих един доста странен сън. Доста истински, доста реален, доста ярък. В него видях една жена, която дори сега не мога да опиша както трябва, защото наистина тя беше, грубо казано, странна за нашите човешките възприятия. След това започнах да чета книги, да търси информация, да търси литература, да разпитвам хора. И се оказа, че единствените същества, които отговарят на описаното, видяното в моя сън, са вампирите. И така се зароди моя интерес към вампирите. Тя беше вампир? Ами да, тя беше не точно красива, но човек, когато я погледне, не вижда нищо друго освен нея. Той се излъчваше някакъв точно магнетизъм, хипнотизиращ чар. Спомням си, че лицето й беше така, тогава живехме в апартамент на 8-ми етаж
беше пълнолуние. И така, са много интересно, в съня си виждах как светлината от луната, нали, влиза в стаята. И всъщност нейното лице беше буквално като излято от мрамор или порцелан. Много особено беше, като изваяно, точно като скулптура, някаква неземна красота. С много дълги черни коси беше тя. Но си спомням, че в съня си я просто усетих в гръб. И когато се обърнах и я видях, най-интересното бяха усещанията, които има. Аз с момента, в който я погледнах, изчезна всичко друго, т.е. аз виждах само нея и нищо друго. И си спомням, че каквото и да ми кажеш, или т.е. каквото и да искаш, аз бях готова на всичко в този момент. Класика, да. Най-интересното, че това е класиката, която идва от митовете, легендите за вампирите, още от древен Египет, нали, така както хипнотизират своите жертви. Но истината част това го разбрах много по-късно. Нали, аз преди това никога не съм ги знаела тези неща, нито бях чела, нито се бях интересувала. След това тя изчезна и си спомням, че аз половин година след това някак си имах усещането, че морето ми е до колене, някаква енергия ме беше обзела. Да, просто с каквото и да се захванах, ми идваше отръки. След това, след като изтече тази половин година, обаче се започна нещо като тъга. Тоест аз исках да я видя отново и отново и отново и тогава всъщност започна моето търсене. Да разбера каква беше тя, какво се е случило и така нататък. Не. Все още търсим. Тези преживявания да не би да са под влияние на някакъв наркотик, цигари или алкохол? Все пак, нали, нормално е. Значи аз не пия алкохол, не взимам нищо от наркотичните средства, опият и каквото и да бил единствено пуша. Пуша съвсем обикновени цигари, които си купувам от магазина. Но не бях и препушвала, нали, да кажем, че съм препушила, не. Човешкият организъм е устроен така, че дори сетивата, които ние смятаме, че виждаме всичко и знаем всичко, всъщност са огромна илюзия. Човек възприема от червения спектър до черния тон, зависимо от това как светлината се пречупва, нали, знаем я теорията. Ами, ние знаем, че съществуват инфрачервени лъчи, ултравиолетови лъчи. Възприемаме ли ги с нашите сетива? А представете си, ако можехме да ги възприемаме, какво бихме виждали тогава? Тоест, нито дърветата щяха да бъдат зелени, нито слънцето щеше да бъде жълто. Предполагам, света изобщо нямаше да изглежда по начин, по който изглежда за нас сега. Тоест, съществуват безкрайно неща в природата и според мен не трябва да ги отричаме само заради това, че ние просто не ги виждаме с нашето ограничени възприятия. Обърнахте ли внимание на името? Лилит. Откъде идва то? Оказа се нещо поразително ново, че Лилит е първата жена, сътворена от Бог. Не Ева е била, а Лилит. Може би най-великата преластителка. Тя изкушава въображението на художници и те я пресъздават в стотици варианти. От шумерската до кибер епохата. За нея само се споменава на 2-3 места в Библията, или по-точно в версията на Библията, която познаваме днес. Там се говори направо за друга жена, която има Адам преди Ева. По-късно, очевидно, образът ти нарочно е заличен, за да не провокира мисленето на човека. И така, Бог създава жената не като втори човек след Адам, а едновременно с него. И не от реброто му, а и двамата от пръст. Нарича я Лилит. От тогава до днес, името Лилит става символ на равноправието. Но Адам и Лилит се скарват ужасно, защото той и нарежда: лягай под мен.
тя не приема както мисионерската поза в секса, така и другите му заповеди и го напуска. После не иска да чуе нито за Адам, нито за опитите на самия Бог да я върне. Тогава Бог прави нова креатура – Ева, подчинената жена. Но Лилит не оставя нещата така и проклина децата й. Каин и Авел се намразват, Каин убива брат си и така продължава нататък с човешките деца. А Лилит става демонично същество, чиято стихия се развихря нощем. Първата вампирка. А синът на Адам, Каин, представете си първият вампир. Но всичко това остава в тайна. И днес. Днес вампирите още се крият. Според вампирската религия, Библия, значи първо се задава един много интересен въпрос. Когато Бог проклина Каин, как го проклина? И всъщност каква, някъде пише ли го, казано ли е? Какво се знае за това? Освен, че му казва, ще ходиш винаги жив, т.е. ти никога няма да умираш. И ако някой дръзне да ти навреди, да те убие или по какъвто и начин да те увреди, той ще бъде жестоко наказан. Значи за мен това си е благословие, не наказание. Но както и да е, Каин тръгва, нали, страда, съвестта му го измъчва. Там минава през пустините, без да се храни, без нищо, пада, иска да умре, но не може. И тогава го намира Лилит, която го облича, нахранва, спасява, връща го към живота и всъщност тя го учи на магията на кръвта. От тогава вече се започва да се говори за вампири, нали това е една от версиите за вампирите. Че първият вампир е Каин. Точно така, създаден. За първия вампир има... Какво създава? Като проклятие, един вид, да. Господ пребесмъртен, на Лилит го разкрива тайната на кръвта. Да, т.е. как да оцелява и как да пребивава, да. Колкото и да търсим, нали разбирате, че дори да има някой, дори да има, казвам, той никога няма да си признае, че такъв или може би няма да има смелостта да се покаже, защото сами разбирате какво ще се случи тогава. Значи, дори да съществува такъв вид, независимо дали ще бъдат вампири или върколаци или каквито и да било същества, различни от хората, те просто ще живеят изключително... Те няма да живеят, те ще ги хванат и ще ги затворят, да, те ще ги изследват, ще ги разкъсат, ще ги унищожат. Кой е луд наистина да каже аз съм такъв? Нали, той ще гледа максимално да се слее с масата и да бъде колкото е възможно по-незабележим, за да може да оцелява. Защото древен Египет са съществували митовете, легендите за вампирите, описвани са точно по този начин. И когато започнахме да откриваме съвпадения и различни търсения, съпоставки, дори на база митове на съпоставки с Библията, вече нещата започнаха да се подреждат и поне за нас да имат някакъв ясен образ. Добре. Сега, защо цялата тази сфера е по принцип тайна? Цялото това преживяване, нали, общуването, дори хора, които се намерят такива, нали, сходни виждания, също всичко е много тайно. Защото едно време е така, защото върколаците, като излезат, нали, вампирите на светло умират или някакви други причини има, или защото обществото ги отхвърля. Значи повечето от нещата, които знаем за вампирите, особено тези, които се паротират от Холивуд, са измислици. Абсолютно измислици. Повечето нещата от вампирите, които знаем, са нарочно измислени, за да се заблуждават хората, че ето видите ли има начин, по който ако видим вампир, ще го разпознаем. Всъщност, това е създадено с цел. Не е така. И още нещо исках да вметна за вампирите. Че има вампири, които могат да излизат и през деня. Има вампири, които могат да стоят до вас, да разговарят и дори да не разберете, че са такива. Тоест, вампира според мен не е мъртвец, който се събудил. Значи мъртвците, станали от гроба, си имат име. Зомби. Зомби.
И обикновено те са такива ходещи, разлагащи се и грозни, нелицеприятни. Вампир е друг вид. Нали, той може човек да премине в такова измерение, бих казала такава трансформация, но според мен, за да не са толкова популярни или начесто, така имаше идея, че не всички хора могат да оцеляват след ухапване от вампир, т.е. вирусът, така наречен, който се вкарва в кръвта, повечето хора умират от него. Не всички успяват да оцелеят. Просто те са друг вид на по-високо стъпало на хранителната верига от нас хората. Ето как изглежда зомби. То разсича с брадвичка един човек, сякаш на шега. Но когато подгони и вас, вече не е смешно. Холивуд обича да си играе на война. Този път това е титаничната война между вампири и върколаци. На пръв поглед детска работа. Но съвсем не е така. Двете суперсили вечно се бият за надмощие. Епичният сблъсък на бруталната физика с интелекта. Има голяма разлика между вампири и върколаци. Значи върколаците са много по-древни същества, за много по-давна се говори за тях, отколкото за вампирите. Върколаците какви са? Опиши ми ги. Никой не знае. Говори се, че общо взето те падат хората от някои човекоподобни същества. Върколаците са пазители на хората от вампирите. Ти си фен на върколаците, така ли от тях разбираш? Абсолютно да. Върколака вълк ли е? Никой не може да каже, не се знае. Най-честият образ става на вълк, да. Означава ли, че той напада, нали? Врага на човека. Върколака е със мисъл на човек. Той се преобразява на мисъл като човек. Докато един вампир няма тази мисъл, той отива и се храни пълно животно. Това е. Това ще го чуете повечето. Да. Това е все едно да кажеш, че т.е. сърната или антилопата гну, да кажеш, че тигъра или лъва не заслужават да живеят, защото са хищници. Така разсъждават слабите спрямо силните. Казах, че има ниво на хранителна верига. Значи лъва и тигъра не могат да бъдат вегетарианци. Вярваш ли, че това е генетично в човека? Как става един човек такъв? Как се поражда това нещо в него? Имаш ли представа? Еми, в митологията се говори, че при ухапване върколак се получава. По-силен? Върколак. Физически, да, все пак той е животно. Нека не забравяме, но да не кажем, че обикновено силата е в интелекта. Да, това идва тук идеята, големия спор, големия конфликт между вампири и върколаци, много често преработени в холивудските варианти, че вампирите са физически по-слаби от върколаците, но те използват интелект, използват познание, използват оръжие, машини, докато повечето варианти върколак е този, който с себе си, собствената си сила, с ногтите, зъбите си, дали защитава човек и не е нещо друго, но въпросът е, че той сам без, не използва техника, не използва чистата сила. Което е интересно, защото те най-малко са еволюирали в цялата митология. Винаги са били такъв стабилен елемент в митологията.
и в представите на днес, докато вампира малко и много еволюира както човек. И за маркулацията има доказателство от Франция. 1669-та, да, има 3 открити случая на ликантропия, докато при вампирите няма такова нещо. Какво се случва точно? Еми и за хора, които се превръщат във вълци. И е доказано. И къде че... са тия вълци? В смисъл, еми, убити, хванати? Хванати, пише, че са хванати. Много интересно, че във Франция най-така документирани са тези неща. Тоест ликантропията, това е трансформацията от човек във вълк. А сега по тези документи се твърди, че това е ставало пред очите на свидетели. И след това тези хора са били убивани, съдени и убивани. Както и идеята с бещиците в средновековието, знаем, че ако според законите на католицизма в най-тъмните периоди на Светата инквизиция, ако аз кажа, че моят съсед е вещер и вещица, аз получавам 10% от неговото имущество. Така че тогава са горели вещици, общо дето всеки ден за пари. Но това не означава, че не е имало жени, които са практикували наистина някакви неща, дали е имал някаква полза от тях или не. Същото е до някъде и с вампиризма, нали, някои от тези осъдените вампири, както и на остров Лесбос има погребани хора като вампири, дали са били вампири или просто са страхували от тях при живе и са били сигурни, че няма да излязат от гроба или не. Да погребеш някой по този начин, както погребват, са погребали тези на остров Лесбос, явно имало причина. Има недокументирани, вече пак митологически предавания от народите в северните държави, Скандинавието, там всъщност това е една от местата, където идват на върклаците, защитници на хората. Там се казва, че еди кой си в това село е бил, имал способността да се превръща в куче вълк и всъщност думата не е много добре да се превежда на български. То всъщност думата върклак е много така изкуствено създадена в последните години. Кучето вълк, кучето човек, което е пазил селото, там финландското, норвежкото село тогава, още преди да се разделят държави. Както по-рано някой, не помня кой да те сподели за идеята за прабългарите и техните близост към вълците. Той е всъщност Борис Покръстителя, част от неговото име е било Борис Вълка. До тогава до последно се споменало за връзката между българите и вълците. И той става християнин и това прекратява? И то всъщност християнството в България прекратява много неща, които са... Смисъл, загубили сме много неща. Вълците има ли някакъв сексуален елемент в този вълк? Вълка или върклака по принцип е символ на грубата, физическа, първична енергия, сила. Тоест животинската сексуалност. Тоест по-скоро тя затова се приема, така е възприето, не зная дали е така. Но повечето мъже са върклаци, нали? Тоест тези, които задоволяват своите потребности, своите инстинкти, докато... както е при върклаците. Тоест, докато при вампирите някак си по-друго, на по-друго ниво стоят нещата. Там вече има интелект, както казах, да, изкушения и така нататък. Върколаците са предимно мъже. Да. Да, наистина. Докато при вампирите се, половете се размиват абсолютно. Да. Няма не се бе замислила. Има жени, но много рядко. Има жени рядко, върколаци, да. В митологията са толкова малко, че дори ги забравяме. Да. Аз лично в момента се сещам само за една жена върколак, в скандинавската митология пак. Знаете ли, че вампиризмът е съблазън? Коварна, но не и евтина. Съблазън, която се учи в тайни школи за жени на изток, която накрая те просветлява и значително подмладява. Вижте как става това. Вампиризмът е осъзната форма на съзнание. Тоест, тя е по-висша форма на съзнание. Ти притежаваш способността да направиш нещо. Например, да източиш нечия енергия. Независимо по какъв начин. Познати са много видове вампири. Така наречен сангвинариус, който е обикновен, да го наречем, кръвопиец. Но това, което исках да кажа, беше, че вампиризмът лично за мен е осъзната форма на съзнание. Тоест, когато ти си на това ниво на съзнание, ти можеш да избереш какво да правиш. Да го направиш или да не го направиш. И в двата случая ти имаш инструментариум, имаш познанията, имаш способностите, интелекта, сетивата, абсолютно всичко, което е необходимо. И можеш. А в другия случай, в това, което повечето хора наричат енергиен вампиризъм, аз наричам енергиен паразитизъм. Това е една по-ниша форма на съзнание, в която се случва от само себе си.
Има хора, които просто го правят. Никога ли не сте попадали на човек в разговор, с когото се чувствате така, сякаш енергията ви е източена? Обратно, аз ги източвам. Това е хубаво, стига да го правите съзнателно. Ако не е съзнателно, вече попадаме в другата категория. Бърза видовете интервюта. Това за журнализма според мен е един голям мит. Тоест, журналистите просто си вършат работата. Но като оставим това настрани, смисъл това е в кръга на шегата, но като оставим това настрани, според мен енергийните паразити го правят просто защото тяхното ниво на съзнание, техните... Вибрации. Точно така, техните вибрации го предполагат. Докато един вампир, по начина по който го разбирам, аз може да избере. Преди много стотици години съществуват така наречените даоистки практики, вие предполагам сте чували за тях. Когато те до такава степен са овладели въртенето на енергията, както и работата с енергия, че са в състояние по време на секс да измучат цялата енергия от човек. И действително, или така наречената чи или ци. И действително има смъртни случаи, поне така се говори. Вие чували ли сте за школата на бялата тигрица? Не. Малко трудно е да се обясни. Значи това са даоистки практики. В повечето, в по-голямата си част, даоизма е насочен към мъжете. Но съществуват и така наречените даоистки школи за жени. Школата на Бялата тигрица е просто една от тях. Иначе всяка школа си има различно име. Даже в България беше излязла книга с такова име, която доста подробно описва тези практики. Единствено благодарение на това, че Силай, авторът на книгата, е имал късмета да проникне в това общество и се е добрал, ако не до голяма част от цялата информация, то поне до значителна част, в основа на която той пише своята книга. Ако снимките, които бяха публикувани в книгата, са реални и ако това, което самия автор твърди, това означава, че при срещата си с, да начем, шефката на тази школа, тя била 60 годишна, а пред него се е появила жена на около 35-37 в пълния цвет на красотата си. И когато тя му казва, че е на 60, той буквално се шокира. И специално тези жени в древността са търсили монасите, които пазят своята сексуална енергия. И затова се смятала за изключително силна, изключително ценна, обмладяваща, просветляваща, изобщо действаща по всеки един благотворен начин върху психиката и тялото на жената. Те са се опитвали да съблазнят монаси, които не са правили секс, точно за да могат да използват тази енергия в пълната и сила. И когато една бяла тигрица, тя е обучавана в прекрасни техники за съблазън и за самото възползване от енергията по време на секс, са успявали да направят такова нещо, е било изключителен успех. Точно защото една неизразходвана енергия, колкото повече съм тук, толкова по-силно става. И понеже попитахте за вампирите, различно... Монаха мъртъв след това. Ами мъртъв не. Както ви казах, те си имат собствен кодекс. Поне според това, което успях да прочета, те си имат собствен кодекс. Да не се възползват до степен, в която да навредят на човешко същество. Например, има два вида мъже. Единият така наречен нефритен дракон, който е този, който осъществява помощта. Той осъществява подкрепата. Той е до тази жена. Той издържа, ако щете, в чисто финансово отношение. Има други дракони, които се наричат зелени дракони. Това са мъжете, от които тя черпи своята енергия. Като си има определени закономерности, т.е. имаш право да бъдеш с този мъж еди колко си пъти, защото иначе това би било вредно за неговото здраве. Те си спазват много строг морален кодекс. Всички сме чували за инкубуси и сукубуси, т.е. демоните, които идват през нощта в нашите еротични сънища и по този начин изсмукват нашата жизнена енергия.
Китай, там идват съвсем други хора на власт, те са забранили тези неща. Но по принцип те са били забранени още преди това. Заради изключителното освобождение, което носят. То дава страхотна сила и самите учения са били забранени. Тези школи от типа на Бялата тигрица, за която разказва Силай, те са били тайни. Защото се е смятало, че това познание носи свобода. А вие знаете, че когато един сатрап дойде на власт, те не желаят хората да имат свобода. Те желаят всичко друго, но не и свободата. Все пак, кои са течностите на живота? Нека се замислим. Основно са две. Това са кръвта и спермата. Даоистите смятат две неща за крайно желателни. Когато мъжете еякулират, всъщност то не би трябвало да се случва, защото по този начин се губи жизнена енергия. По същия начин, когато жената е в цикъл, тя би трябвало да прилага тези даоистки практики, за да спре този процес, от който също се губи жизнена енергия. Значи, говорим за загуба на кръв и за загуба на сперма, който според даоистите вкарва хората в разход, излишен разход или преразход на жизнена енергия, която се отразява на тяхното здраве, на тяхната младост, въобще на техния общ тонус, също и към продължителността на живота им. Ето виждате ли, че дори в този случай двете неща са свързани. Така че нормално е на едно подсъзнателно ниво, според мен, да се свързва сексуалния вампиризъм с този, който е ориентиран към кръвта. Следващата серия очаквайте. Как вампирската страст се развихря на българска сцена? Актьорът Деян Донков танцува като Дракула в балет Арабеск. Пие ли той истинска кръв? Разкъсва ли наистина душите на обожателките си? Гледайте неделя в 9 вечерта по Нюз 7. Приказката продължава.